на Държавния зрелостен изпит по български язик и литература има двойно повече двойки и по-малко шестици спрямо миналата година, отчетоха от Министерството на образованието. Близо 3400 са слабите оценки при 52 000 явили се на изпитите. Шестици имат малко под 7000 ученици. Разпознаване на отказ от майце си на Христо Ботев и два въпроса за правопис и пунктуация са затруднили най-много зрелостниците на матурата по български язик. Малко над 40% от тях са разпознали Ботева творба. Общо двойките на тази годишните матури са 8162, като над 1600 зрелостници имат слаби на двете матури. Шестима с нула точки на двата държавни изпита, което означава, че нямат нито един верен отговор. 244 зрелостници имат пълния брой 100 точки на матурите, а 61 зрелостници имат по две пълни шестици. Най-много са двойките по история и география, а най-много шестиците на изпита по английски. Най-добре са се представили зрелостници от София, Смолян и Варна, най-слабо тези в Ямбол, Силистра и Разград.